като спазваме отново традициите и препоръките на християнската културна институция, религията, а именно на благовещение всички да консумираме риба, която пък е животинска храна и носител на така, всички тези, източник на всички тези дефицитни хранителни вещества, които ще ни липсват. Важно е също да бъдем информирани, че за около 3 седмици здравия човек има депа на всички жизнено важни хранителни вещества, в това число желязо, витамини, минерали, пълноценни белтъци и белтъчните структури, аминокиселини, и няма да има огромен риск за здравето. Ако обаче след 3 седмици, т.е. на благовещение, благовец, така по някакви наши съображения не консумираме риба, със сигурност много ще си изтощим ендогенния пул, както се нарича, или метаболитните ни запаси, депата, и може да възникне риск най-вече за имунната защита на организма, а в този период, когато и температурните амплитуди са особено високи, когато все още така COVID-пандемията върлува по нашите и по всички, разбира се, географски ширини, е рисково да предприемем и да не спазваме препоръките на медицинските специалисти, в случай на вас, отново казвам, журналистите, будители. Тоест, нашата задача е само да повишим информираността на аудиторията, а всеки човек, който е с висока здравна култура, ще предприеме такъв по продължителност пост, какъвто е удачен, адекватен за неговия здравен статус към съответния период. Ако се храним едностранчиво, ако нямаме време да си структурираме, композираме, приготвим едно разнообразно, различно ден за ден меню, веганско, със сигурност ще имаме някакви рискове. Например, много често прибягваме към хляб и някакво мазило, било то слънчогледово олио с сол, с червен пипер, така наречената циганска баница или пък с зехтин. Това е много едностранчиво, много богато на въглехидрати меню. Картофи, ориз, ядем ежедневно, боб и леща. Това са обикновено така храни, които използваме, или хляб и лютеница. Бихме стигнали до нежелан краен резултат. Бихме качили няколко килограма, а не така желанието ни да се освободим. Между впрочем, тук е вероятно удачно да кажем, че веганския модел на хранене, в случая поста, не е диета за отслабване, не бива да се приема като такава. Колкото до така наречените по-здравословни храни, например ядки, да, 100 грама ядки са 650 до 690 калории в диапазон. Затова ние в здравословно и в диетично хранене, специалистите имам предвид, препоръчваме, пък и всички експертни комитети, 30 грама ядки на ден. Това са ядките на 2-3 ореха, на 5-6 бадема или лешници, защото са висококалорийни, много са богати на калории, на мазнини, разбира се и на ценни хранителни вещества. Семената, слънчогледово, тиквено, също са 600 калории, от тях се приготовляват растителните мазнини при екстрахиране на съответното семе.
Ето защо те също са в ограничени количества присъстват. Важно е да има разнообразие, а не едностранчивост на менюто. Можем да удвоим безпроблемно и даже е желателно два пъти повече зеленчуците и плодовете. Но те са с богато водно съдържание, да, богати и на витамини, и на минерали, но няма да ни засищат. Ето защо от останалите концентрирани въглехидратни храни, а именно картофи, зърнени, бобови, включваме ги ежедневно, за да имаме и добра аминокиселинна балансова структура, би трябвало да знаем, че добро съчетание в един хранителен прием на два растителни белтъчни източника са бобова храна в съчетание с зърнена храна. Например, боб и хляб, леща и ориз, защо не, нахут и киноа, може би, или просо, български аналог на киноата. И хубаво е в този период да консумираме местни, наши расли по нашите земи, сезонни зеленчуци. В случая кореноплодни, цялата гама, моркови, зеле, алабаш, голия, разбира се, зеленолистни, имаме целогодишно бялокочанесто зеле с всичките му разновидности, праслок, луковата група, билковите отвари да присъстват ежедневно, те са много богати на антиоксиданти и бихме постигнали един наистина детоксикиращ за организма и метаболизма ни желан ефект.